И като помисля капки, два чифта очила, пак няма да е по-малко от лещите, майко не лещи, иначе сложиш с мъглите, сложените на устата си, да замъгляват очилата си. И отида много препоръчително. Баба Калина, Господи, моля те, ето Господи, тя може би няма вяра към Тебе, но Ти сега изложи вяра в сърцето и нека само на Тебе да уповава. И въпреки, че толкова много е страдала, Господи, нека пак да се обърне към Тебе, Господи. Защото злото е навсякъде около нас, Боже. И Ти си го допуснал с някаква цел в нейния живот. Ето, тя е добър човек, помага на всички, Господи. И на никого, Господи, не иска да е в тежест, на никого не иска да пречи и от никого не иска помощ. Само на Тебе, Господи, сега се надява, Боже, затова отправяме тая молитва към Тебе. Ти да се погрижиш за нея по най-добрия начин, да я обгрижиш с хора, които, Господи, да я обичат, които да се грижат за нея, Господи. Дай здраве в тялото и възстанови, Господи, всяка една клетка, Боже. Защото, Господи, докторите са безсилни и понякога предписват лекарства, които вредят на другите и болести, помагат на едните, вредят на другите. Но, Господи, Ти можеш да изцелиш по съвършен начин, така че да няма увреждания в други органи, Боже. Моля Те сега, Господи, да възстановиш Божеството, моля Те да дадеш сили, здраве и колкото, Господи, Ти дал определения живот на тази земя.